Уважаеми наши сънародници, тези, които сте в България, тези, които сте в Белгия, тези, които сте по света. Тук съм, за да ви кажа, че по указание на премиера Бойко Борисов и с изричната заповед на външния министър Даниел Митов, задграничните представителства на Република България в Брюксел започнаха да създават организация за осигуряване на краткосрочен подслон в сградите на мисиите за всички наши бедстващи сънародници. Става дума за тези български граждани, които нямат възможност да се приберат в България поради отменените днес полети от белгийската столица, на които е отказано съдействие от авиокомпании или пътнически агенции. За тях ще бъде осигурен подслон и храна срещу представяне на редовни самолетни билети, както и срещу командировъчни заповеди. Можете да се обърнете към нашите представителства в Брюксел, в постоянното представителство на Европейския съюз, както и в нашето посолство в Кралство Белгия.